Втора част. Навън малко вали. Така, мула. Навън малко вали, това е втора част. Коварачко, защото не спи. Навън вали, не знам дали се чува. Не са спряли толкова. Нищо не са спряли хората. Ама не знам, градушката да спрели. Все още имаме ток. Просто не иска се телевизор, защото не гледаме на него. Кой траш? Момичета беше да върна. Супер. Да, супер, не пусна да го зарваме. Да, хайде. Точно така, хайде. Хоп. Хоп. Топ. Купим и това, виж колко че старали. И това. Може ли така. Так. Хоп. То. Ето. Нещо друго отвора. Да, я уместам двете и уместим. Добре. Нещо друго. Не благодаря. Добре. Сега да видим нещо. Че се бяха проблем. Може ли? Да, може. Сега да, моля. Добре. Малко нагоре. Сега. Към екия. Изчи. Така ще ги сложа. Колко може да става? Моля. Там. Колко искате? Ето и се. Моля, чао. Желая ясно. Това са слънчеви очи, давам слънчеви. Добре, ще слънчеви. Това са слънчеви очи. Давам там 3 чипса. Там продавате ми капки ми. То искате. Че не ми хареса. Че не. Добре, цялото ми. Нищо не ми хареса. Къде ми котията се правят? Да. Конечно, страниците тук. Добре. Здравейте. Не са виденци. Моля. Добре. Това беше сложил. Какво ме полезно. Така.
Здравейте, здравейте, какво ще желаете? Трешки за малката. Така ще купя две за костенчета. На Биба. Тя Биба не се купува. Играчка. Мляко. Не. Някой играчко. Не. Ето това. Ето това. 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 Сакето. Yeah.